Може да се каже доста бойко реми и завоювахте днеска. Какъв е коментар? Да, има нещо такова, макар че според мен малко ги изпуснахме момчетата, изпуснахме Дуспичка, но добро мъж стана. И двата отбора добре играха. За първи път, както организирана лигата, за един отбор се дадат две Дуспи, едната вкарахте, едната изпуснахте, не какво се свърши това? Малко шанс сигурно от паузата, липса на форма, не знам, психика може би. За пореден път казахте и марката Жилата Пчелинчо за добра игра за малко да загубите срещата. Да, има нещо такова, но накрая се мобилизирахме и мисля, че добре стана, като изравнихме. Ще успеете ли да излезете от това си кола? Надявам се, стискам, палци всичко стискам. Имаме нови попълнения, надявам се да стане работата. Ще успее ли Пчелинчо да излезе и от последното място? Да, 100%, това със сигурност. Какво да очакваме от вас в следващия двубой, с който играете с младежка едно? Победа. Само победа там, нищо друго. Мерси. Мерси.